Големият въпрос в тая книга е защо едни идеи остават в съзнанието, паметта, защо задвижват едни идеи хората, а други не. Не ползвайте дума за 5 лева там, където дума за 10 стотинки ще свърши работа. Ако почнете да я четете от първа до последна страница, ще си вземете много. Аз обаче подхождам към нея малко по различен начин, като вид енциклопедия. Имате 45 секунди да предложите лид. Тук от тая маса чух нещо интересно като хрумка. Няма да учим в петък. Няма да учим в петък! И гледайте какво прави. И си качва кръка на масата в ефир и казва: това е част от мене, но със сигурност не съм аз. Сега чуйте как звучи на що годе технически език. Но етичната структура на човека е многопластова. Но ако ви кажа човека е като лук, ви става интересно. Аз ще ви казвам изречения, които ще вървят от абстрактно към конкретно. Почваме с абстрактно изречение. Цените на недвижимите имоти скачат. Цените на сградите скачат. Цените на къщите скачат. Цените на селските къщи скачат и вече става лепко. Аз мога да боравя вече с това, което ми говориш. Къщата на моята баба в град Исперих си е удвоила цената. Благодаря ви, беше ми много приятно да се похилим заедно и да си поговорим.